една къща, много надалеч, живееха задружно стария Петсън и неговия най-любим котарак Финдъс. По световно известната поредица на Свен Норквист. Петсън, лисицата дали идвала у вас през нощта? Не, но ще трябва да си пазим кокошките. Добре, че моето отлично обучено куче е тук. Значи трябва да надхитрим лисицата. Лисицата ли? Тогава да си направим кокошка. И щом лисицата дойде, бързо ще й мине апетита. Но за това ще ни трябват и малко пера. Пера ли? Час откъде да ги вземат тези пера? Торо! Оле! За да взема перата, падна голяма веселба. Петсън, аз съм герой! Понякога нещата се объркват. Финдъс, не може ли поне веднъж да се държиш нормално? Защо ти никога не се гордееш с мен? Но аз се гордея с теб. О, Петсън! Какво е това? Ами пружина. Мога да ям колкото искам, без да ставам по-едра. Дрехите ми може да окъснеят. Ти нали знаеш, че моят рожден ден е цели 3 пъти в годината? Не, Финдъс, рожденият ти ден е само веднъж годишно. Поне 2 пъти. Моля те! Ами добре, нека бъде 2 пъти. Петсън и Финдъс. Гледайте тази Коледа в кината. От Профилмс. Хайде, излизай от перата! Четете и за другите приключения на Петсън и Финдъс. Може да ги намерите в книжарниците.